След малко започват дебатите по поредния вот на недоверие към кабинета Орешарски. Делото за бюлетините в Костинброд ще се гледа по съкратената процедура без признаване на вина и разпит на всички свидетели. Компромис за руския газ. За да продължат преговорите, Русия отложи въвеждането на системата за предплащане на газовите доставки за Украина. Това е по света и у нас. Добър ден! Всеки момент се очаква да започнат дебатите по петия вот на недоверие за финансовата политика на правителството. Преди това депутатите обсъдиха избора на нови членове на Сметната палата. С подробностите от Народното събрание включваме Надя Василева. Здравей, Надя. Добър ден. Трябваше според програмата на парламента вече да са започнали дебатите по петия вот на недоверие към правителството, но в пленарната зала все още не са приключили разискванията около избора на нови членове на Сметната палата. ГЕРБ направиха всичко възможно да отложат избора на членове на Сметната палата. Също така, те още вчера поставиха условия на управляващите, ако се откажат да избират членове на Сметната палата, ГЕРБ да изтеглят вота на недоверие, който е внесен към правителството за фискалната политика. Днес на председателски съвет и по-късно в пленарната зала обаче не беше постигнат консенсус по искането на ГЕРБ. Така вече повече от 2 часа и половина вътре управляващи и опозиция спорят около избора на новите членове на Сметната палата. Според ГЕРБ е неуместно този парламент, който няма легитимност да избира тези членове. Председателят на Народното събрание Михаил Миков обаче постави въпроса дали следващия парламент би имал по-голяма легитимност и също така посочи, че предсрочни парламентарни избори не могат да се проведат без да бъдат избрани преди това и членове на Сметната палата. Очаква се след малко да започне и дебата по петия вот на недоверие и в пленарната зала да присъства и премиерът Пламен Орешарски. Управляващите смятат да използват този вот, за да изтъкнат постигнатото от кабинета и грешките, допуснати по време на управлението на ГЕРБ. От ГЕРБ смятат да атакуват кабинета за неговата финансова политика. Днес за първи път и лидерът на Атака Волен Сидеров дойде в парламента след евровота, който се проведе на 25 май. И от Атака и от останалите партии заявяват, че имат готовност за предсрочни парламентарни избори, дори те да се проведат през месец юли. Вижте част от изказванията днес. Въпросът с оставките започва да придобива един абсурден и театрален характер. Вчера и аз и Мишо Миков заявихме на група, че си подаваме оставките, ако това ще успокои някого. Вие какво очаквате? Да, казахме, ето парламента може да почне и без нас. Вижте, и ще има предсрочни избори. Аз разбирам, че интересът на останалите партии, може би и на широката публика, е БСП да отиде без ръководство на предстоящия вот, но вярвайте ми, няма да го направи. Водите календарче, календарче на любимия Бойко Борисов. Искате да го върнете пак на власт. Сложете един от този, който е сега образец за корумпираност, който сега се явява уж алтернатива. Сложете хората, които купуваха избори ми. Вие си зададете въпрос, колко нарушения излязоха. Фалшиви дарители на ББЦ. Орешарски не изпълни основни неща, които се очакваха от него и затова той трябва да си ходи. И то незабавно. Орешарски, освен това, направи нещо много позорно. Само преди няколко дни той клекна пред един американски лобист. Явно е, че започват консултации за насрочване на разумна дата за предсрочни парламентарни избори, но уверявам ви, дебатите по вота на недоверие бяха необходими и е добре да се проведат. Дебата по промените в Сметната палата и в момента кадровия подбор, който се прави, няма абсолютно никаква прозрачност. В момента, ако искате да бъде създаден допълнителен политически орган, който да прави репресия към всички институции или към кметовете на България, аз смятам, че не трябва да го допускаме и вие трябва да бъдете тези, които да давате гласност на това нещо. БНТ има готовност да излъчи на живо дебата по петия вот на недоверие към правителството. По-рано днес депутатите гласуваха също така в петък да бъдат изслушани в пленарната зала премиерът Пламен Орешарски и енергийният министър Драгомир Стойнев за проекта Южен поток.
Благодаря ти, Наде, за това включване. Очаква се всеки момент да започнат дебатите по петия вод на недоверие към правителството. И новината от късно снощи. Пленумът на социалистите даде на Сергей Станишев мандат за промени в изпълнителното бюро и предизборния щаб на БСП. След продължилите 8 часа дискусии, оставки хвърлиха Корнелия Нинова и Георги Кадиев. Нинова се отказва да е заместник-председател на парламентарната група, но остава депутат. Кадиев е подал оставка като депутат и като член на Националния съвет на БСП. Още за мотивите им. Ние сме екип в БСП. Имахме задача да спечелим изборите. Не я решихме тази задача. Смятам, че всеки от този екип носи собствена отговорност за това. Много колеги на пленума призоваха всеки да си понесе отговорността. Това е и моя позиция. На неговото си равнище всеки да прецени. Подкрепям Станишев и смятам, че ако сега тръгнем на избор на председател, това ще бъде проблем за партията, ще я демотивира за предстоящите избори, ще отклони вниманието от основната работа, която имаме да вършим за изборите. Смятам, че не е правилно. Тия хора с нощи за мен предадоха БСП. Съжалявам. Може аз да съм грешния. Окей, ето аз си подавам оставката. Тръгвам си. Проблема на Сергей Станишев не е Георги Кадиев и на тия деца застанали като жив щит около него. Проблема на Сергей Станишев е самият той. И проблема на изпълнителното бюро е самото изпълнително бюро. Те трябва да пазят партията от себе си. И за съжаление, битката за БСП минава през битка срещу ръководството. След редовното заседание на Министерския съвет, вицепремиерът Цветлин Йовчев заяви, че правителството прави всичко възможно да остави държавата подготвена за следващ кабинет и че тя няма да е разграден двор. Според него, за да се правят коментари, трябва да се изчакат официалните решения на партиите, които подкрепят правителството. Йовчев заяви още, че въпреки политическата обстановка, която ще се отрази негативно на администрацията, сегашните министри продължават да работят отговорно и мотивирано до края на кабинета. Екоминистърът и бъдещ евродепутат Искра Михайлова пък обясни пред журналисти, че на заседанието не е ставало въпрос за оставки. Михайлова и министърът на инвестиционното проектиране Иван Данов коментираха още, че нямат усещането за последно правителствено заседание в този състав. Делото за бюлетините от Костинброд ще се гледа по съкратената процедура без признаване на вина и без част от свидетелите да бъдат разпитвани пред съда. Това реши Софийският градски съд, след като даде ход на делото. Единствен обвиняем е бившият главен секретар на Министерския съвет Росен Желязков. Според прокуратурата той е извършил престъпление по служба, като не е осъществил контрол върху дейността на служителите от администрацията, натоварени да проследят работата на печатницата по време на предсрочните избори през 2013. Делото влезе в съда в края на миналата година, но през януари съдия Ани Захариева го върна на прокуратурата заради процесуални нарушения. По-рано днес защитата на Желязков поиска обвинителният акт да бъде върнат на прокуратурата за изясняване на съществени според тях процесуални нарушения. В новия обвинителен акт държавното обвинение е изяснило съдържанието и възможни форми на бездействие от страна на Росен Желязков, но прокуратурата не е изяснила специалната цел и резултатите. Росен Желязков заяви, че не разбира в какво го обвиняват и не се признава за виновен. Делото продължава и в момента с разпит на свидетели. Русия отложи за 16 юни въвеждането на системата за предплащане на газовите доставки за Украина. Тя трябваше да влезе в сила от утре. От Газпром обясниха, че решили да направят този компромис, за да продължат разговорите в формат Русия-Украина-Европейски съюз. Те бяха подновени тази сутрин в Брюксел. На тристранните преговори се обсъжда цената на газа и съществуващите договори. Още новини от света вижте в следващата хроника. Над 500 000 души напуснаха Мусул, ден след като втория по големина иракски град падна в ръцете на ислямисти. Сред бежанците са и силите за сигурност. Битката за Мусул продължи 5 дни. Вчера властите на града се предадоха. Местните жители твърдят, че бойците са много добре обучени за улични боеве и всяка съпротива е безсмислена. Под контрол на ислямистите е провинция Ниневия, която е най-богатия на петрол район в Ирак. Според иракски източници, след падането на Мусул и Ниневия, сунитските бунтовници са се насочили към главния път за Багдад. Американският президент Барак Обама призова за затягане на контрола върху оръжията след поредната стрелба в училище. Ученик беше смъртоносно прострелян в гимназия близо до град Портланд.
Преди седмица 19-годишен младеж беше убит, а други двама ранени, след като въоръжен мъж откри огън в университет в Сиатъл. Трагичен инцидент имаше и през май в университет в Санта-Барбара. Тогава студент уби 6 души. В края на миналата година при стрелба в начално училище бяха убити 20 деца и 6 възрастни. Шофьорите на таксита в Великобритания, Франция, Италия, Германия стъчкуват днес. Те протестират заради конкуренцията на туристическите автомобили, които возят на твърда цена. Недоволството тръгна от шофьорите на прословутите черни таксита в Лондон. Те се оплакаха от нарастващото присъствие на калифорнийска транспортна компания, която предлага туристически автомобили с шофьори. В някои градове стачката е символична, но в други са организирани шествия на таксиметрови коли. По света и у нас продължава. След малко ще разберете подробности за студиото и предаванията на БНТ по време на световното в Бразилия, което започва утре. И още за феновете, стадионът на втородивизионен германски отбор в Берлин ще се превърне в арена за масово гледане на финалите, като всеки ще може да донесе собствения си диван. Темата за корупцията на униформените по пътищата сякаш е вечна. За първи път обаче в ефира на БНТ зрителите ще видят най-мащабната акция по задържане на служители на МВР, които са участвали в организирана корупционна група. В този епизод от поредицата на Прицел Слави Ангелов е събрал разкази на участници в престъпления, но и служители от вътрешна сигурност. Как се разгръщат сложните престъпни схеми и къде са пропуските в законодателството при определянето на наказания? Гледайте тази вечер от 22 часа. Има ли от някои от тези, които съм извикал до сега, не знае за какво го прибираме? Тези служители на МВР вярват, че са на семинар. Съвсем скоро обаче 17 от тях ще бъдат притиснати до стената, уличени, че са част от организирана група за рекет на пътя. Според данните по случая, от 60 наблюдавани смени на магистрална полиция, само една не взема подкупи и това е смяната, която работи за вътрешна сигурност. Въпреки мащабността на разкритието, до възмездие не се е стигнало и до днес. Още няма присъди по този случай, даже доколкото знам, това дело въобще не върви. А това е третия такъв случай. Най-често профилът на корумпирания полицай е мъж над 35 години. Има деца, собствен дом, автомобил и стаж в полицията над 7 години. От 150 служители с подобно описание, всеки втори е поискал сума между 20 и 100 лева. Член 307 от наказателния кодекс обаче пречи на хората, които вземат подкупи, да бъдат наказани. Наказанието е за човека, който провокира към подкуп. И тук не става въпрос само за тези униформени служители, които ще вземат 50 или 100 лева, но тук става въпрос и за политици, за служители, които работят в общинската администрация, които раздават различни лицензии, за хората, които дават разрешителни за строежи, където корупцията е чудовищна. За 5 години в дирекция вътрешна сигурност на МВР са получени над 2500 сигнала срещу корумпирани служители. От тях основателни са се оказали 932. Разкази от първо лице за корупцията в МВР. Това ще предложи на Прицел тази вечер. Полицията в Стара Загора намери и собственика на автомобила, който наруши правилата за движение на мястото, където преди 10 дни загина 4-годишният Пауло. Наглостта на шофьора стигнала до там да премине през цветята, поставени в памет на убитото момченце. Снимките бяха разпространени в социалната мрежа и предизвикаха бурна реакция сред жителите на града. От полицията иззеха записи от охранителните камери от сградите на улицата, за да установят самоличността на шофьора. Предстои да бъде уточнено кой точно е шофирал автомобила и да му бъде съставен акт за административно нарушение. Колата е с великотърновска регистрация, казаха от полицията в Стара Загора. Оттам уточниха, че като част от допълнително предприятите мерки за контрол на движението в пешеходната зона на града ще бъдат включени пешеходни наряди, подпомагани от служители на общинска полиция и мотопатрули. Случаят с нелепата смърт на малкия Пауло предизвика гнева на хиляди. Но, за съжаление, безочието на някои шофьори в Стара Загора не е от вчера. Показваме ви клип, сниман в края на февруари. Още тогава кадрите, качени в мрежата, предизвикват гнева на старозагорци. На тях се вижда как шофьор преминава през пешеходната зона, качва се на тротуара, карайки между хората, преминава през градинка и накрая паркира автомобила си. От коментарите на нарушителя и на автора на клипа става ясно, че това не се случва за първи път, а е обичайна практика. Мястото, на което се разиграва случката, е на пешеходния булевард Цар Симеон Велики, съвсем близо до мястото, на което беше прегазен малкият Пауло.
Столична община награди 6 учебни заведения за успешни практики по безопасност на движението. В надпреварата се включиха общински и държавни училища, детски градини, които се състезаваха в различни теми, свързани с обучението по безопасност на пътя, както и успешно реализирани кампании. Отличията бяха раздадени в три категории – образователни кампании, добри практики и интерактивни методи на преподаване. По този начин Столичната община с медийното партньорство на БНТ цели да популяризира добрите практики, иновативните методи и педагогическите идеи на учители от детските градини и училищата, експерти, общественици, специалисти, които са ангажирани с темата. Няколко деца са настанени в детската клиника в Пловдив с усложнения на диабет. Според лекарите, при част от случаите, проблемите са задълбочили заради неграмотни родители, а оттам и неправилно лечение и дозиране на инсулин. За да лекува диабета извън болница, децата и роднините им трябва да са много добре обучени. Според лекарите от детската клиника в Пловдив, обаче този процес е изключително затруднен при пациентите от малцинствата. Те не знаят български, не знаят нито една буква, не познават цифрите, не познават часовника. И все повече и повече стават тези деца. От 3 години Стевчо има диабет, за пореден път е в болница. Майка ми го удрами, ама майка ми каза на мен и аз може да се удра сам. Инсулина. В болницата за Стефан се грижи неговата баба. Лекарите е научили, че трябва да внимава с какво се храни внука ти. Можеш ли да четеш на български? Не. Как тогава четете опътването на лекарствата? Майка е, как му каза лекарката, какво да прави, как да му дарат това инсулина. Неграмотността на част от родителите е причина за тежките осложнения при някои от децата. Категорични са медиците. За няколко деца аз се опасявам, че ще ги загубим. Истински, физически ще ги загубим преди да навършат 18 годишна възраст. И за такива деца лечението с инсулинова помпа би било спасение. Инсулиновата помпа обаче е изключително скъпа и е непосилна за хората с ограничени финанси. Такива помпи у нас имат едва 25 от болните деца. Софтуерна компания в Дания назначи 40 служители, диагностицирани с аутизъм, като част от новата си програма за набиране на кадри. Като основен мотив за решението, компанията посочи уникалните качества на хората, живеещи с този синдром. Идеята е на дачанина Торкио Сьоне, чийто 17-годишен син Ларс е аутист. Според Сьоне, въпреки че аутистите не притежават комуникативните умения, на които много работодатели държат, те се отличават с други ценни качества, като интелигентност и памет, както и способност да забелязват и анализират повтарящи се събития и схеми. За да могат тези качества да бъдат проявени, обаче на работещите трябва да бъде осигурена благоприятна среда. Служителите с аутизъм често страдат от ниско самочувствие или високи нива на стрес. Като решение на тези проблеми, компанията посочва задаването на ясни цели, както и пряката личност на комуникация, която да им помогне да се справят с евентуалния сарказъм на колегите си. Според компанията, резултатите от програмата вече са налице, като новоназначените се включват отлично в работния процес. И сега към темата, която вече вълнува всички, особено мъжката половина от човечеството. Над 100 часа студийна програма от най-гледания шампионат на планетата очакват зрителите на БНТ. Още утре започват първите издания на специалната футболна програма. В този момент в студио 3 на Българската национална телевизия започва генералната репетиция на колегите ни от спортна редакция. Благойци Целков ни пренася на митичния стадион Маракана. Здравей, какво да очакваме от утре? Здравей, точно тук сме в преоборудването с най-модерна техника Студио 3 на БНТ, за да разберем какво да очакваме от утре. Да, наистина Студио 3 ни принася на митичния стадион Маракана. До мен е Камен Алипиев, който от утре започва да води точно това студио, заедно с Ели Гигова. Какво ще се случва при вас? Първо в това студио, още утре, веднага след обедните новини, е първата ни програма, която ще води Радо Любомиров. Той там отзад някъде се е скрил, защото зад уста на камерите са всички хора, които чакат за репетиция. Всеки ден ще има такива студия, които ще припомнят на зрителите какво се е случило в предишния ден, утре естествено преди старта на първенството. След което в първата фаза на шампионата, когато мачовете са в 19, 22 и 1 часа след полунощ, ще имаме студия, които започват малко след 18. В 18 ще има кратка емисия новини. И тук заедно с целия екип, който ще се изкрити от работа със сигурност до финала на 13 юли.
Ще се постараем да покажем на зрителите ни всичко най-интересно. За това, естествено, ще ни помогнат и нашите колеги Антония Близнакова и Валери Генов, които ще бъдат двойката, с която ние ще се сменяме. Също така, имате и късно ток-шоу. Имаме късно ток-шоу, което се казва Футбол Самба, и там ще бъде избрана новата мис национален отбор на 3 юли. Там пък водещи са Методи Маченко и Люба Пашова. Въобще екшен е пълен. Очаквани и въпреки ужасяващите политически дъндани, които стават в последните дни, се надявам, че зрителите ще имат един малък оазис, в който да избягат от простотията в българския политически живот в следващия един месец. Точно така, тук всичко ще е спокойно, а 64-те мача, както и студийната програма, ще може да гледате пряко по БНТ1, БНТ2 и БНТ HD. Не пропускайте утре в 9 да бъдете заедно с БНТ1 и БНТ HD, заедно с Камен и Ели, които откриват. Ако не може да ни гледате през телевизор, посетете сайта на БНТ, bnt.bg. Където ще има лайв стрим на всички състезания, на всички мачове. Естествено, този сайт е затворен за България. Утре в 21.15 започва и церемонията по откриването на Световното първенство, което също ще предаваме пряко. Въобще, зареждайте се пред телевизора и към края да попитам Камен дали е съгласен с едни правила, които са правила... Не, че ти, това са много сексистки правила, които брутално изтикват жените във ъгъла по време на големи футболни събития. Все повече жени гледат футбол, все повече жени разбират от футбол, както ще видите в нашите студийни програми. Така че не съм съгласен с тези правила, които казват, например, цялата ти любов и привързаност трябва да изчака до полувремето или когато матчът е свършил. Не, трябва да гледаме матча заедно. Гледайте мачовете заедно с програмата на Българската национална телевизия. Благодаря ви. Искам да ви кажа, че картината от Трето студио е страхотна. Картината е HD. Оставаме на тема футбол. Стадионът на втородивизионния германски отбор Унион Берлин ще се превърне в арена за масово гледане на финалите на световното първенство по футбол в Бразилия. Хиляди желаещи ще могат да се чувстват като у дома си, ако донесат собствения си диван на събитието. Инициативата ще предложи напълно ново преживяване на ентусиазираните зрители в немската столица. На стадиона на местния Унион Берлин футболните фенове ще могат да гледат срещите от световното първенство. Обединени от мотото «Чувствайте се като у дома си», привържениците са поканени да занесат своите канапета в дома на втородивизионния тим. След колебливото начало на кампанията, местата за 780 дивана вече са продадени. Така около 3000 човека ще наблюдават всички мачове от програмата на първенството на 18-метрови екрани. Други 10 000 ще бъдат настанени на трибуните. Входът за всички желаещи е безплатен. Въпреки успеха на идеята обаче, инциденти също не липсват. Миналата седмица около 40 души нахуха в стадиона и разкъсаха някои от креслата, а полицията арестува 28-годишен заподозрян. След злополуката редът беше възстановен, а феновете очакват с нетърпение откриването на шампионата в четвъртък. Те са убедени, че домашната атмосфера ще донесе късмет на германския национален отбор. Ами, подготвяйте се за световното, останете с спортните новини. Хубав ден!